Значи ето това е местото, 800 квадратни метра е земеделска земя. Намира се от другата страна на моста на река Струма, при землището на село Покровник. Ето виждате конт офиса тук, бившият домостроителен комбинат, входа на домостроителен комбинат, възлово место. До местото минава тръбопровода за питейната вода от Благоевград, както и газопровода за Благоевград. Виждаме тук са прекаране ток пече в склада, който се намира близост до местото. Това е заградено тук, който желае да дойде да го види. Намира се на Покровнишко шосе, до входа на домостроителен комбинат. Това е земеделска земя. За повече информация 0877 00 4818. Благодаря.